Десетки опечалени се събраха на гробищния парк в квартал Бояна в столицата, за да си вземат последно с Богом с Алексей Петров. Поклонението започна от 11 часа, но час преди това паркингът пред гробището вече беше пълен. Сред опечалените имаше множество колеги на Петров. Бизнес дамата Ваня Червенкова, хакерът Кристиян Бойков, Златомир Иванов Баретата, политикът Александър Пълнов от БСП, бизнесменът Пламен Бобоков, шампионката по карате Ивек Горан и други. Алексей Петров беше застрелян на 16 август на Витоша по време на разходка с негова позната. Придружителката му беше настанена в Пирогов в тежко състояние. От МВР обявиха, че се работи по две версии за покушението – отмъщение или финансови дългове.